Здравейте, хора! Извинете, че телевизора вика толкова. Виждате на този човек, който вчера му разрушихме работите. Той прави биотелеграм си двамата. Виждате, двама сме тук. Това съм аз, това е той. И ето го. Прави бутоните сега. Остават му 4 минути. Виждате мишката, много готин. Виждате компютъра. Тук сигурно си мислите какво е написал. Голи. Не знам аз. Добре, сини бутони. Тук е изключване. Включване няма. Той се включи от само себе си. Ляв бутон. Дясен бутон. Обаче той знае ли страните? Не е ли дясно, а тук ляво? Седно. Ето, виждате. Опа. Ето тук си пропуснал едно, аз му го сложа. Ето. Сега ще го питаме. Остават му 2 минути. Готово. Как се включва? Изгубитаме как се включва. О, мале. Аде, ние ще му помогнем за това. Тук не са така. Да стъпите. Ляв. Бутон. Ляв бутон. Десен. Сега ако напише ляв бутон, да се падне. Остават 1 минута. Десен бутон, ляв бутон. И още малко и е стоп. Хора, аз ще спирам тук с този епизод. Надявам се да ви е харесал.